Уважаеми колеги, първо благодаря за възможността да дойдете тук, да разгледаме някои интересни неща, които са свързани с професионалното развитие на нашия възпитаник. Повода, по който сме се събрали, е нашия гост, инженер-дизайнер Даниела Малчева, която ще направи една презентация, свързана с характер дизайн или дизайн, свързан с изграждането на образи. Нека малко времето се утвърждава като един успешен кадър, не за друго, защото първо разработва един модел, който реално когато се оказва успешен, а успех е от факта, че тя всъщност миналата година ли беше, когато издаде книгата? 2022 година. Да, да, но тя книгата не мисля, че е така, това е един от успешните неща, които успява да направи. И всъщност давам думата на Еда Мочено да разкаже повече за това, какво успява да направи, какъв път е избрала, какви са нейните предизвикателства, пред които се е изправила, какви проблеми имала, как ги е решила. И се надявам, че това ще бъде една полезна презентация за всички вас, които се занимават точно с това. Доколкото има наблюдения, голяма част от вас точно търсят това реализация, свързана с този тип дизайн. Така че давам думата на Неда Малчева. Благодаря, здравейте. Благодаря на всички, колкото и да сте малко. Надявам се да съм ви полезна по някакъв начин. Аз всъщност нищо умно няма да ви кажа. По-скоро ще ви разкажа по какъв път съм минала. Даже всъщност спомня с какво години се дипломирах, 17, горе-долу някъде там. Добре, значи започваме от сега. Значи, това съм момента. Аз и един от най-успешните, единствен всъщност образ, който аз успях да създам. Защото в крайна сметка то дизайна си е да създадеш нещо. Независимо какво е, то си е форма на създаване. А това съм аз с много години подмишница, които за съжаление съм поела. И зад гърба ми са трите от най-така важните точки, през които съм минала. Училището, изкуствата. След това е любимата ми катедра и Любим. Родина. Не, не го знаят. Между другото съм много впечатлена, че го няма в лошия смисъл. Родина е. Защо не го знаят? Кога са го махнали Родина? Дети го събориха, след това построиха ново заведение на него. Място съществува си, даже сега в момента. Родина е място, където ние се събирахме с огромно нетърпение. Нямахме търпение да приключим лекции, за да отидем там и да пием кафе. Сега съжалявам. Искрено съжалявам, че съм бързала да свърша лекции. Точно това споделих преди малко, защото така, слушайки приказките на преподавателя, всъщност аз не ги слушах изобщо, аз просто гледах през прозореца и чаках да приключим, за да... Но тук в Родина така се раждаха едни невероятни моменти, идеи. А ние по това време всъщност много опишахме така да дискутираме и да мислим върху нещата, които учим, които те първа ще създаваме. Сега, самото начало моето е, аз съм психотожен, в принцип. И затова тръстих презентацията по този начин, защото всъщност тези двете неща не са ми се стрували много трудно съпоставими едно с друго. И ще ви обясня, нали, защо. От малка всъщност писувам. Единственият вариант за мен беше да продължа с рисуване, но това, да речем, се случва преди. Много съм зле с времето, много години, 20 години няколко, когато аз трябваше всъщност да преценя какво ще правя за живота си. Първо, че тогава за художник се знаеше, се разбираше единствено като човек, който рисува картини или слага в рамка.
и правим изложби. Та идеята беше, че какво ще случи с мен аз, като завърша, какъв път ще тръгна и най-вече, между другото, лошото е, че все още върви тази идея с хората. Наскоро се сблъскват с един такъв проблем, че художни къща не прави. Не е вярно. Не съм гладна. Да, завърших чешто изкуствата, което ми даде на мен една много хубава база. Аз не знам дали тук има някой, който е завършил там. Не. Добре, щях да се радвам, ако имам. Защото нас ни побъркаха от рисуването. И всъщност това за мен беше един много хубав урок. Не да се науча да рисувам, а да се науча да се трудя за нещо, което обичам да правя и което вероятно ще ми помогне да се развия с годините. Сега, след като се дипломирах, смея да кажа, като е добър художник, много добър. Тогава все още не беше така развита тази дигитална среда. Единственият вариант за мен беше да уча изящни изкуства, графика. Имаше една специалност в иллюстрация в София, която много исках. Да помня, защото мен мечтата ми беше да рисувам детски книжки, да бъда иллюстратор. Въпреки все още аз дори не знаех как става, защото ние тогава нямахме компютри, нямахме дигитални устройства, нямахме телефони, което мисля, че е изключително важно за специално за моето развитие и за развитието на повечето хора по това време. И вече, със съжаление. Така, стигнах до... И то защо? Защото нямах особена възможност. Моите родители нямаха възможност да пратят София да уча иллюстрация. Аз от това се примирих с това. И между другото, когато аз учих тук, точно това си говорих преди малко, защото ви гледах програмата и съм да кажа, че програмата ми е страхотна. Програмата ми е страхотна в сравнение с това, което дава ви толкова много възможности. А при нас беше малко по-различно. Ние учихме малко по-различни, по-инженерни неща. Започнахме така да творим малко по-накъсен етап. Това прави ли ли само? Не все още. Те затова гледат силно като гръбнати. А познават ли господин Орлоев? Не. За съжаление. Да, защото точно това бих искала да обърна внимание. Какво на мен ми дава тази катедра, без всичките тези неща, които ви коментирате имате. Първо да кажа, че аз когато дойдох тук, аз нямах компютър все още. Ние си правихме курсовите работи в папки, аналисти. Аз търсила съм с часове картинки, изображения, подходящи за мен, за случая, в списания, в вестници. Разпечатала съм си тук в Лужарницата, в университета съм разпечатала името с факултетния номер и съм си влепила едно по едно. Няма да забравя как точно си подготвях последната страница от папката, която трябваше да предам на Лоев на следващия ден. Имаше брутално земетресение и аз от страх я хвърлих и тя се разпиля. И тяло да стая. Та, все още всичко правихме на ръка. И всичко го правихме с главите си. Юристичните операции... Знаете ли за юристичните операции? Трябва да се чува. Следващата седмица. Поне част от тях се чува. Какво сте? Има от първи и втори курс. Колко са от първи курс? Втори? От трети... От четвърти всъщност няма първи. Извинявам се. Сега с нощ ще си правя презентацията, то му личи. Аз съм обикновено да си последния момент. И си намерих с огромен зор, търсих някои примери от евристичната операция, даже колко знам, мисля, че едно от тези неща има като евристична операция. Което всичките беше май... Това, което е с първото долу в ляво. Много идея за това. Съвсем случайно гледах дяла един път и почнах да кърища там в коридорите. Бях дошла нещо да се прибера и някой, мисля, че някой студент разпечатваше. Точно така ползвах долу това печатницата. Някой разпечатваше тези операции и си видях картинката.
Това, което на мен ми даде господин Малоев, и което, знаете ли, тези неща са осъзнава си добре. Наистина са осъзнава си добре. И аз съм била отличена до смърт, и аз съм се бъркала в пуса и съм гледала, обаче ние тогава не се разсявахме толкова много с тези неща. И искахме да се концентрираме върху този процес. Това, което ми даде тези неща, е, че ми позволиха да мисля. Наистина, просто мисълта ми в един момент вече излезе извън тази кутия. Искрено се надявам, господин, не знам на господин ли си говорите или на главен заместник асистент, Кичуков да продължи идеята на Орлоев, защото много ценно нещо е това. А тук малко извадки, имам тройка по графичен дизайн, между другото, личи сигурно. Имам една интересна случка, когато при господин Конов, не си спомням как се казваше предмета, но съжалявам, моделиране. Моделиране и макетиране. Да, и макетиране, правихме тостер. Сега, аз като художник, това ми е проблема на мен. Имам проблем с точността и с прецизността. Нали, може би тук става сблъсъка между рисуването и между дизайна. И при мен винаги нещата са били, бе, айде бе, нали, давай. А тук трябваше да сме много прецизни. Аз просто обичам така да излизам извън на правилата с Дамай. С 300 долара си направих тостера. Не мога така да го шлифовам, да го направя толкова перфектен. И отивам да си купувам спрей, за да го поедиса. И преди да просто си харесах света, а той се оказа спрей за мазилка. Точно като го пръснеш и си беше такъв грапав, нали, за стена. Просто няма да забравя на кон физиономията, просто му се плачеше, разбираш ли. Обаче аз така забярям на работата, ми стана малко по-такъв артистичен, да. Та, имам спомен, че колкото съм ги забавлявала тук с моите изпълнения, толкова съм ги разплаквала преподавателите. Следващата ми стъпка в живота беше да се дипломирам. И сега осъзнавам колко много ми липсва цялата тая работа. Не можах да си намеря, за съжаление, снимки от дипломната работа, защото вече тогава започнах да рисувам на компютър. И то с мишка. Защото таблетите, да, имаше. Няма да забравя, мисля, че този таблет се появи, само че един друг таблет при Дан Дигунев имаше по това време, да, нямаше екран, мисля. Аз бях толкова впечатлена, нали, от него и вълдушевена. Да, тръгнах си с мисълта и с притеснението, какво, връщам се всъщност на началното ми ниво, какво сега ще се случи от тук нататък с мен. Пак се връщам на това, че аз тук говоря за един период, който е много различен от периода вашия, в който вие ще се дипломирате. При нас толкова много шансове и възможности нямаше. Какво аз мога всъщност да правя като един дипломиран се художник и дипломиран се дизайнер? Много исках да си купя таблет. Рисувах много на Photoshop. Даже не се спомням първата версия, мисля, че беше с мишката. И ето, вижте как липсата ти дава повече упоритост и повече труд. Когато нещо го нямаш, но искаш да го имаш, до така степен пак съжалявам, защото не мога да намеря. Това са много стари архиви. До така степен съм си играла с мишката. А вие се пробвате да рисувате с таблет, предполагам ли с мишка. Вие е ясно, че с таблета четката има една гладкост, нали, имитира четка, имитира молив. А мишката не може, тя го прави пикселизирано. Но да докажем, аз с 300 зора и с часовете там труд съм го правила това нещо, че съм съумяла по някакъв начин да постигна някакъв резултат. Та, в крайна сметка, нали, живота си теше и аз трябва да започна да работя нещата. Кандидатствах във фирма за веб дизайн, но отидох с там съвсем честно си казах, че нищо не разбирам цялата тая работа, но пък съм учила графичен дизайн. Имам тройка, само да кажа, защото
имахме оговорка да я поправя, аз трябваше да замина за щатите на бригада. Нали? Не, че не съм била добра. Но това също е един много важен момент в моя живот, защото се научих да пиша код с CSS, HTML и Java от книга. От книга. И за първ път виждах такова нещо, даже съм не се спомнила от програмата, но те дойдоха, хората и ми тържаха три книги. И даже наскоро някой ме попита за курс по Photoshop и аз му казах да си спомнила с книга. Не знам, подава ли си книги още за, примерно, за да се учиш в Photoshop? Да. Продава ли се? За всяко. Не се ползва. Защото всичко има в момента и това е проблема. Каквото и да потърсиш, и то ще излезе. Това, което се случва в момента е, че в момента по-лесно се поема информация, масово се поема информация визуално и да те чуеш, да я видиш, колкото да я поемеш чрез четене. Както да е, това научих го, но така или иначе аз толкова години не просто си ме сервира карта да пари нищо. Творческо няма това да пишеш код. Нищо. Не знам някой дали пише, не се интересува. Аз дори не знам дали в момента се пишат код, честно казвам. Дали не се генерират автоматично. С този заплата си купих първият си таблет, който беше Wacom Bamboo. Толкова маничък беше, спомня си даже колко струваш, за кога бяха много скъпи. Да тогава, де-факто, аз реших, че е край. Дали вече имам това нещо в процес, което искам да имам и да бъда. Но пък напуснах работа, но пък продължавах да поемам такива поръчки за уебсайтове. Получаваше ми се. И бях много прав това да откривам грешките в счупването на кода, примерно. Но започвам да рисувам и така всъщност аз влязох в този дадения свят. Лека по лека започнах да навлизам и реших да започна да работя вкъщи на свободна практика като фрилансър. Сега, тук давам една идея. А има ли някой от вас, който в момента трябва да работи нещо и да се изказва като студент от дизайн, иллюстрации? Не, добре. Това е един от най-добрите сайтове за фрилансъри. Даже би казвала за световен мащаб. Аз когато започнах да работя преди много години, през него беше с различно име, с времето се промени. Доста е трудно така в началото, защото ти си не очакваш, нали, не си убеден, че ти ще получиш заплатата, нали, на месец, но някак си аз като творческа натура не се чувствах комфортно от това да правя нещо, което ми харесвам и не се чувствах добре да получавам заповеди от хора, които също ми харесвам. Затова си я поех тази инициатива и си реших, че ще работя вкъщи. Идеята при тези сайтове е, че те дават страшно много работа от цял свят. Може да си асортираш, да си преселиш това, което ти е, с което се занимаваш и какъв вид работа да си намериш. Идеята всъщност за тези сайтове е, че в началото искаш, не искаш, поемаш неща, които не харесваш. Поемаш неща за 1 долар, поемаш неща за 5 долара, но го правиш единствено и само с цел да получиш рейтинг. Значи, дори да ти платят много малко за тази работа, да си кажеш, а това няма да правя, нали? Извинявай, ама няма. Обаче, това нещо ти дава на тебе първо... Ами има един момент, който трябва малко да слезе малко по-надолу, да не се гледаме толкова високо и да си кажем, окей, ще го направя. Та аз в продължение на месеци поемах работа, която не исках. Работа изключително ниско платена, за да си получа звездите, да си получа рейтинга и да получа одобрението на хората, защото тогава
следващите и следващите, наистина, направете компромис със себе си в началото. Нормално е ние в началото сме малко така, нали, завишени, аз съм много добър, това няма да пипна, но е редно малко да направите компромис със себе си, с работата си, за да не се налага да направите тия компромиси със себе си в последствие. Това са някои неща, много неща различни съм правила. Между другото, най-много работих с американци, с израелците, особено израелците са много развити точно по тая гейм индустрията. Там някакви от примери вчера хванах в компютъра съвсем произволни. Някакви логати не слушат тук много добре. А само секунда. Може ли да става бъдни това иллюстративни фона на такава игра с скритите обекти? Така даже не знам дали вече ги има тези игри. И така, в последствие, може би една година наред, аз съвсем спокойно си работих вкъщи по отделение на... Не само този сайт, но много сайтове за фрилансери. Но наистина са една много добра платформа, която талантлив човек може да се намери в работа. И да се учи също от там. Точно по това време вече така, социалните мрежи, Facebook, плавно набираха склонност. Някакси ми се искаше, тук ми се включи ниското маркетинг на ниво, защото не знам кой е маркетинг, но ми съветвам ви така съвсем приятелски и човешки да занимавате часовете. Когато си добър творец, дизайнер, художник, идеята е, той талант, това нещо да го правите, да се покаже на света, нали, да се види, то да бъде полезно на хората, да бъде интересно на хората. Значи за тази цел трябва и вие да имате начин, познанията да може да се покажете на хората. Така, и не е хрумна, нали, точно тогава всъщност Facebook пусна опцията за Pages. За тази опция да си направиш страница, бизнес страница, аз реших да си измести портфолиото в Facebook. Направих си страницата и се случи цялата работа, която рисувам. Сега пак, това време моето не бълваше така много от филитрати, от дизайнери. Ще е интересно. Ще потърсиш нещо, ако ти трябва. Но по какъв начин това е който може да гледа на Facebook? И просто аз в един момент реших, че трябва да почна да се закачам с аудиторията, с потребителите, да им говоря по някакъв начин. И започна това живото ми е героинята в самото начало. Съвсем самото начало. И започнах да качвам някакви иллюстрации. Съжалявам, че не ги сложих, но съм. Нали? По-добре да говоря, да слушам. Започнах да качвам комикси с някаква героиня, която следствие хората казаха, ама това си ми да, без да искам, нали, себе си нарисувах, които бяха така малко социално ангажиращи хората, с такива злободневни проблеми, примерно за времето, че е лошо времето навънка, че е понеделник, че е петък, аз тогава имах само едно дете и някакси не съм стигала до заключението, че мога да си рисувам деца, например, и майчеството. И в един момент родих второ и започнах да рисувам децата. И без да искам, започнах да рисувам децата, но тук не съм съжалявам, че не качих повече илюстрации. Започнах да хващам без да искам. Наистина стана така много случайно, някакъв късмет имах. Не е било маркетингов трик. Да хващам една много хубава таргет група, която са майките, всъщност родителите. Да, от това нещо, това е от миналата година, стигнах до тук. После до тук. Това е, всъщност аз започвам да рисувам и много откровенни моменти, които за щастие все още не са релевантни с вас. Дали? Хубаво е да се спомирате първо. И така, всъщност, тръгна. Аз в един момент дори малко така си изоставих си работата, защото аз започнах да
в един момент една илюстрация, примерно, имаше 5000 шервания и лайкове, много. И това аз просто стоях и мигах, не можех да разбера защо. А защо всъщност се оказа така? Защото аз спадах една много, такава, много широко разпространена, търсеща таргет група. Те търсят, те имат нужда да прочетат нещо, да го видят, да се успокоят, да се размеят. Освен това, майките... Да видят, че има други хора като тях. Да, освен това, майките са много добър клиент. Значи всичко може да им продадеш на тези жени. Наистина, какво ти се им пуснеш за детето ли? Да. Аз по-скоро, защото аз по принцип съм и такъв човек, винаги съм, съм предпочитала да се покажа с грешките си пред хората, с това, че нали, не съм кой знае колко перфектна и някакси завъртях нещата по премайчинството. Естествено, имам супер много хора, които нали, не харесват това. Нямат много чувство за хумор, може би. Но в един момент просто така рязко започна да се вдига тази активност и последователи и въобще колко майки. Когато майки имам и разни татковци заблудени, които се нещадят от време на време. И тук дойдоха вече дизайните. И по какъв начин всъщност аз започнах да... Защото аз продължих, аз си се еднатих, нали, че аз съм си художничка. Между другото, преди 7 години дойдох отново, само че в Каник център, и там ме попитаха студентите, само че тогава малко се изложих, и ме попитаха каква е разликата между рисуването, между изобразително изкуство и дизайна. Обаче аз не можах да отговоря. Исках да кажа, че всъщност за мен и двете са на едно също ниво, защото и да нарисуваш нещо, и да направиш дизайн на нещо, ти създаваш нещо, което трябва да е качествено и красиво. Но примерно, за да си дизайнер, и то добър дизайнер, не е нужно да можеш да нарисуваш перфектно анатомично човешко тяло или да си наясно с пропорциите на човека, но и двете неща се основават на едно и също нещо, на няколко еднакви правила, примерно добра композиция, какво друго, цветове. Баланс е много важен, както в изобразителното изкуство, така и в дизайна. Как си ми се появиха дизайните отново по случайен начин, аз просто всяко, понеже аз много искам да говоря с тези рисунки, постоянно слагам детайли нали, на тях. Слагах разни надписи по тениската на героинята и по това, нали, то първо бяха едни така леко скицирани, обаче майките много си харесаха и аз имах молитва да направя. Това е един от другите много успешни, които успях така да, с които успях да привлека вниманието. Точно ми се сблъсках дизайна и рисуването, защото аз по едно време си бях почерала и си казах, аз този дизайн направо пропилях тотално и го залитах и го затъпках нали, в земята. Но след това, може преди 3 години, 2019, преди COVID, ме поканиха на изложението Comic-Con. Някой чувал ли го е? За Сан Диего. Той е да, в София. Да, как Сан Диего няма да стигна. В София ме поканиха, но аз нямам представа какво е това нещо. Между тази година е всъщност следващото издание, защото 2020, 2021, 2022 нямаше, а заради COVID. Сериозно ви препоръчвам да го намерите в Facebook или в Google и скупите билети, да отидете в София, се разходите, защото това е едно много хубаво преживяване за дизайн или за хора на изкуството. Това си е една огромна експозиция. Събира хора от цял свят, включително канят много интересни изгледи. Бяха си анонсирали първите гости, един от тях е ръката в сериал Уенски, но съм дял се огледа, защото аз няма обяснявам, който той нищо не знае. изложение на дизайн, на изкуство, на комикси, на теории, на
художници до предишната година, когато аз бях, бяха художниците на Game of Thrones. Просто се това. Но дневно такова приключение е велико, така. Поканиха ме преди там колко години и аз сега, понеже нямам представа, аз между другото живея на село и хил съм човек на изкуството. Хил искам да се срещам с хора на изкуството, обаче там те съм в едно малко балонче, такова дето. И аз черпя информация за тези неща, благодарение на тези неща, които качвам в интернет. Нали, ако точно това казах преди малко, ако съм знаела преди 13 години. Тая страница ми е от 13 години, аз 13 години, всеки ден, ай не всеки ден, но пред няколко дена аз качвам там нещо и нали, не го правя така с ясната цел, че нещо се случи, обаче считам, че това е един плод на това, колко много са ме попирявали от рисуване, колко са ме попирявали после тук от работа, от шкурене, от учене, от чертане. И точно тая липса на дигиталните неща, нали, заради които ние се научихме, ме докара до това. Аз постоянно повтарям за това нещо, в един момент ще стигна и до там, обаче дигитализацията е много хубаво нещо, много полезно, обаче в един момент може толкова много да прележе, просто направо да е така, да ви скуси от всякъде. Може да се чак, че изгъставах до къде стигнах. Да. Поканиха ме в Комик-Кон и трябваше аз да изляза с нещо. Пред моите фенове. Нали, аз само илюстрации правя. Да реших да направя мини стикери за кола. Само че аз направих 2-3 такива стикера. От сорта на возя дете в колата. Само че аз почнах да ги измислям с някакви. Сега това е от новите варианти, обаче примерно отидох с този. Возя деца, посилвате по-тихо, имаше реве в колата и понеже имаше художниците на Game of Thrones, направих още един в този вид. Разказвах им на тях как се може да детски с тези стикери, защото деца ми ги направиха през бялата подложка. Не знаете, като сложна стъклото трябва да има бяла подложка, се вижда, а те нямаха бяла подложка и си бяха абсолютно прозрачни, като ги сложиш на някаква повърхност, особено тъмна, край. Да, обаче хората идваха при мен и много ми харесваха и аз реших, че ще ги подарявам, защото така или иначе те не стават. И започнаха да се стичат от всякъде и ми казаха, това е много хубав продукт, нали? Трябва да го пуснеш пак да продължиш с него. А вече имам над 20 модела и ми е супер готино, като ги видя по колите. Виждала съм ги в... пращали съм ги хора от различни градове. Между другото, какво съм много рядко ги срещам. Тук идва другия момент и то ми хрумна и сега, като чето програмата си на интелектуалната собственост. Това, което ми прави впечатление и то за толкова години по-късно от моя страна в онлайн социалните мрежи, че хората не знаят какво е това. Повечето хора, аз по някакъв път изпавам така в едни много крайни заключения. Аз много телефонно ще съм, защото много се отплесвам. Изпадам в едни луди безове и считам, че тази предмет трябва да се учи навсякъде. Дори и в механотехникума трябва да я има тази специалност, защото не може всеки сулю и пулю, извинявам се, нали, да ти види работата онлайн. И не искам да видите какво ще поне за сега, какво ще се случи като родиш. Някак си беше естествено продължение на цялата ми работа. И ето, да стигнем до тефтера и до скетсника. След миналата година реших, че много искам да уча децата да рисуват. Защо? Защото реших, че мога да им предам този заряд, който имам. Не искам да ги науча на нещо, защото го знам. И защото реших, че имам чувството, че тези творческите хора умират някакси, заминават. Така наистина държа на класиката на автентичността. Той компютъра винаги ще влезе в употреба, таблета също. Но винаги трябва да имаме така добрата основа, дори на дизайна. Не го знам за рисуването, нали? Че трябва да рисуваш молив и да триеш, да хвърляш, да се едосваш, да тръскаш, нали? Защото на таблета може да го изтриеш.
крайна сметка. Може да си го копираш, да го завъртиш, защото сега, примерно, две деца ми реват, че не могат да рисува едното око, пък другото не може. Но викам, ще го изтриеш и пак ще го нарисуваш, докато не стане. Обаче на таблетите може. Тук една мозъчна клетка заминава. Защо? Защото не се постарала. Дали трябва да се постараеш за нещо, за да минеш на по-лесното? Да, така е, света се развива. Идват нови неща, които са ни в помощ. Благодарение, които може да се развиваме в работа, обаче винаги трябва да снимаме здравите основи. Да, съжалявам, че не съм рисувала повече, че не съм писала повече, че не съм чела повече. Сега ми хрумна вече, като наближавам 40, че трябва да го правя. Аз вече започнах умишлено да се скицирам. Първо нещата на молив, за да си тренирам ръката, да си тренирам очите, мозъка, за да мога да направя нещо по-качествено после. Защото аз директно хващах писалката, не е същото. И, между другото, благодарение на децата и на школата започнах да си подобрявам рисунъка, защото ти ги учиш на... Да, държа много да рисуват някакви различни неща. Естествено рисуват и малко по-модерни, примерно рисуват на таблети, оставям ги малко да се развиха въображение. Това, което много държа, е да имат идеи. Защото като им кажа, рисувайте днес по желание нещо, те не знаят какво нарисуват. Това е много страшно да знаете, много е страшно. Едно време ние като деца сме измисляли страшни неща. Някак си ти идват, бъват всякакви идеи от главата, че не може малко дете, което би трябвало мозъка му да е чист, да е освободен от глупости, да няма идеи. И те си вадят телефоните и започват да гледат в Pinterest. И аз им ги забраних в един момент и започнахме да правим, примерно, брейнсторминг. Опитвам се да ги убедим, да ми обясня как може да им хрумне идея. Но тук трябва да мислиш в крайна сметка. Та идеята идва с много мислене, с много говорене, с много четене, с много четене се в такъв начин. Ще ви да обясните на някой друг. В крайна сметка след вас идват други хора, а ние в момента сме много закатени. Изключително много съм, въпреки съм дигитален художник и се считам за модерен човек. Човек, който използва технологии. Много съм така, и толкова осъзнах, когато се сблъсках с децата, с малко поколение. Обидена съм на този модерния свят, защото създават се едни нови неща, а те всъщност те усъкътяват и в един момент е сега примерно излезва изкуственият интелект. Как се казва? Сега примерно е какво там, примерно с тези. Развивайте най-доброто в себе си. Не е нужно да сте всичко. Аз бях художничка, дизайнерка, пише код, прави копировки, прави вежди. После какво правих? Не, продължавах да се рисувам, нали, въпреки всичко. Много неща съм пробвала да правя и все още ги правя. И все още ги нося много неща под вишница. Може би в един момент трябва да ги посъкратя малко, но когато се концентрираш в това, което ти е най на сърце, тогава нали, нещата в един момент се получават и някакси хем имаш повече време за това, хем можеш да си помогнеш да се развиеш по-добре в това. Точно тук ще я говоря за изкуствения интелект, обаче просто нали, не се търпя. Просто бъдете автентични, бъдете традиционалисти, да знаете, че връщането към основите, към хартията, помагат много за остения процес, за вашия творчески процес. Естествено, че тук нататък вече техниката ни помага много. Благодарение на нея аз имам работа. Нали, аз работя крайна сметка. Благодарение на това аз съм илюстратор на детски книжки. Не само на детски книжки. Аз нарочно паркирах. Не съм идвала тук, както съм се дипломирала. Нарочно паркирах в централния корпус. Защото исках да видя този път пак от централния корпус, през бачество, да видя много, но я, че видя, няма.